Da, Vixi Giu, e Tanks non ha più un driver. Vabbè, Vixi Giu. Che tu crafti? Lascia un video, vai, lascia un video, prima c'era. Ma sta tratti crime, znači. Не бе, тумето стиме, стиме тумето, просто няма се биеме, взимаме си, значи ще скочат всички тумето от тази път. И не трябва да се биеме гол. И той ще каже, когато идваме на тук през изкора, когато идваме към тъсти, ние, от ние не трябва да взимаме оръжие. Ние ще ги трепаме. И това ще го има в него в клип в YouTube. Гете, какво стана към тумето, бе, ле, ле. Ти трябва да убиваме, бих, да, yeah. И четиримата. И трябва, ако ги биме, биме. Е, ако ни убие... А има ли право да бидуме, Дени? Дени, има ли право да бидуме? Да. Да, имаме право да бидуме. О, аз там дърво събирам. Да, бе, точно. Аз ще ходя малко по-натам, защото знам, че ще ме убият. Това не ще ме убият. Аз всякъде има хора, бат. Ето, един пасо. Ето, никой не се би. Това умри от това, да ви си някак. Чувам някой стрелец. Трябва да се биеме, бат, защото... Някой е убитва. Гледай го, мене ми лагва. Гледай, гледай, не доста тумейто, брат, гледай, тумейто изчезва. Гледайте как го трушваме. Някой там ой, ой! Не силаме по тумейто. Не силаме по да, там има един. Ето, бият се, брат, бият се, видиш ли? Видим един там, как се може. Тоже му бият. Аз съм дебел, някой дой ме трине, моля ви се момчета! Ама брат... Не ме бига! Марте, ама ти ми брате, бързо! Ама брато всички ти са с оръжиете, никой не грача. Бързо, бързо, Марто, трет тука не се бият при мен! Не бе, Марто, не ги на... Марто, не ги прати, бе! Марто, не! Разбивай, Марто, разбивай ги! Мама, не, Марто, ама ти ми брате! Ама, гол, ти го... Марто! Ама ти ми брате, за тебе се! Чеки, бе, идем! Пистолета, пистолета, Марто! Марто, съм за тебе, долу съм! Марто, лъги, би, бе! Долу съм, бе, човек! Марто, дай да е Дени! Ама, пак ти си пистолета, те ще бият ли с пистолета, ти си пистолета, бе, те! Не! А Бобо не е не на Марто! Бобо не е на Марто! Беги, дай си ми Гого, дай си ми нещо за филма. Имам бомба. Аз съм тези скакал на палата. Гледай, я го разпуча. Айде, тръгваме към него, тръгваме. Давайте към Дъсти. На мене ме гони ли? Бат, аз имам самолети. Вече ви сега колко съм въоръжен. Апекс... Но Бог ли да си се мият? Аз един го нокнах. Аз имам самолет, ако мога. Денка, имаме ревайвни. Не може. Гого да те ревайва. Вижди, че ме убей! А, бе, бе, си, че е тука? Къде е, бе, си, че? Да го убия. Марти, ама той Марти пошла го стреля, бе! Дени, Денка, Дени, Денка! Денка, къде е, бе, си, че? Тука някъде. Денка, бе, бе, си, че? Чакай, бе, тук къде е, с какъв скина? Да, бе, с какъв скина, бе, си, че? А, да, кой, чакай, бега, аз ще го убия. Бери Гошко! Гошко, да е ви си ги, бе! Не, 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 не,
Викси, ти го убиха! Викси, ти го убиха! А, да. Убиха Викси из листко. Дигава! Викси ми казара, бегай да спасите! Гого, щетри ти, Гого, РПГ! Гого, бей Ляма! Гого, бей Ляма! Ами да се скери, победа, братле, скери и победа. Гого, победа! Гого! Гупендър ли си, бе? Или го имате пласти, бе? Гого, победа ли си, бе? Той вих, той вих си джилет, ме. Е, да, той изпира стрима. Той дреме ти, Гого, презареди си РПГ-то и сме мини. Да, той се лица. Не, бе, всички пролет. Дай го изкири! Той си ми лица! Бом се стакат! Ей, где ти фу? Де оке? Що ти му беше бе долу? Е, той си една стрима, бърде. Не трябва ли това? Волка за на лекаш не си да направя още една последна. Е, няма, той нервира се, защото вика, няма, няма, какво ще правим и крик. Пика, да, знам. Още не го изправа. Аз съм по-голям левел от Викси Джи. Добре, аз Искате ли? Или нещо, ще зараз спирам? Ние спирам. Той е за ламчето с камера. Спират